Здравейте хора, днес ще снимаме клип на един сервер в Майнкрафт и първият сервер ще бъде на LiveVault и не съм си включил интернета за това. Ми излизат. Така, чакаме и сега имаме интернет. Така, бъгна. Там пишат. Ами днеска ще играме skywars.logsv.net. Така. И да сме се Портер, Ломбърмен, Телепортер, Крипър, Браулър, Липър, Винтър, Сноубол. За тези минути чакаме играчи. Омага, това е много тъпо, айде. Аз не виждам други хора. Ето има един човек. Значи си играме с него. Чакай бе, снима с него. Той джойна. Той клипна. Бърна телепортация танг. Трябва отново 30 секунди. Бе, не виждам никой. Good look and have fun. Забравих аз. Така, и сега тук почваме. И така, взимаме всичко. И тук снимам клип. И ето, връщам се, пак трябваше да отида от тоалетната. И затова спрях клипа. И така, тук влизаме навътре в пчелата и не можем. Не. Так, това беше. И така. Така беше май. Така не знам да ми пука. И така. Трябва да грабим на другите частове. Не, прецаках се. Мага.
Diamond Helmet. Взимаме това. Бет рута. Това. И това. Diamond Helmet. О, как ще да падна? Да. Охо. Така, тук окей, ако го вземаме задължително. Това, топките, с нейните топки, панталонките и ябълката. Другото не ми трябва. Си имаме, иначе... Не! Тъпа Майнкрафт. Да си по... Surfall get weapon to connect event. Иначе няма да е това. Не Survival Games. Акула. Не това, бе! О, мага. Skywars. Ми бъгна и всичко стана тъпо. Да, и това... Да, много малък карта клип. Не знам защо, но просто така искам да е малко по-кратък. И благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк. Ако не ви е харесал, цъкнете дизлайк. И ако ви хареса канала ми, аз се съмнявам в това, се абонирайте. За да стана по-известен и ме виждате всички. Но мисля да изигра още една игра. За феновете, както казват някакви хора. Така, още една игра. Айма, човек, още един. Ние сме пълни, бе. Но ония там имаше Diamond Helmet. Много високо скачам. Бебе. Да. И бутушки. Не, си взех. Така. Чеки, бе. Тук нямаше някакъв проблем. Така. Добре, това ще ми стигне. И отиваме на това. Леко, че ще изхвърчиш, бе. Трябва да се логна. You are not allowed to use commands. Какво? Бе, как да се логна, бе? Нали се логнах? Мале. Това е много тъпо, бе. Излезе ми там долу. Няма да се логна, нали пробвах. Ти се не види. Тим, мали тъпаци. Не са тим. Давайте, пребийте се, за да мога да стигна аз. Изроди. Така, опа, дойдох аз. Уи. Така. Взехме... Не, няма да вземам.
О, каменен сорт. Това не ми трябва. Топич си помислил, че... Така всичките пилета ги взехме. И да... О, гледай го тапака. Виж го тапака как си е. Той има 3 честа. О, не, имам един стак. Ще взема кабелстон. Стон. Потейто. И бедрата. Не ми трябва. Чекай бе, мече ми да се изведа. Така. Оп. О, това беше много висок скок. Тапака си направил барикад. Не, човек, не го виждам, нали? Не. О, малето! А, не. Нищо падна и аз си помислих, че падна тоя. И си изкараха къл. Ама не е тоя! Дай мамбот. Ой, бате. Ой. Токата е слепи като тъп. Мали, как щях да изхвърча? Нали? О, мага! Взех 8 коинс. Добре, браво на мен. А не, тотал съм. Изкривена черта, аз така и викам. Лодин. Абе, това е едно тъпо, направо ще го пиша. Вика от наука не е то... Абе, какво ми пука. Така... И мисля това да е за клипа. Ако ви е харесал... Того ли бе? Така, ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк, ако не ви е харесал... Стига той бе! Цъкнете дизлайк и ако ви е харесал канала ми, аз се съмнявам в това, се абонирайте.